Това са новините в събота по обед. Здравейте! Днес е Архангелова задушница. Президентът и вътрешният министър присъстват на военния ритуал в страната. Очаква се първи коментар след ударната ревизия на изборния кодекс, приета от депутатите на първо четене и одобрената военна помощ за Украина. Острите реакции по темата не спират, а тази сутрин в ефира на Нова Росен Плевнелиев обяви, че двете най-големи партии в новия парламент сядат на масата за преговори. Репортерите на Нова продължават темата. Започваме с Мариана Торманова и разговорите между ГЕРБ и Продължаваме промяната. Към теб, Мариана. Добър ден. Крачка напред към преговорите за правителство. Новината съобщи рано тази сутрин в ефира на Събуди се Росен Плевнелиев, който е част от контактната група за преговори. Очаква се среща между Продължаваме промяната и ГЕРБ следващата седмица, а в нея ще участват Томислав Дончев от ГЕРБ, Кирил Петков и Асен Василев, както и екипи на двете партии. Само след минути очакваме и пресконференция по темата от ГЕРБ СДС. Преди това чуйте какво обяви Росен Плевнелиев. Следващата седмица ще имаме разговори пред камерите между политическа партия ГЕРБ и Продължаваме промяната. Кой ще участва в тези разговори? Господин Борисов няма да присъства, още е рано за лидерска среща. Но, например, от страна на ГЕРБ ще участва господин Томислав Дончев, а от страна на Продължаваме промяната ще участват и двамата лидери плюс екипи на двете политически партии. Тоест имаме започваме новина да седмица, си говорим. Контактната група няма да присъства там. Но двете политически партии започват да си говорят, което ние намираме за изключително позитивно и се радваме, че политическите партии като цяло вече си говорят и търсят заедно решение. От ГЕРБ СДС потвърдиха за срещата пред Нова. Само след минути очакваме изявление по темата. Мариана Торманова за политическите совалки събутния ден. Благодаря.